Здравейте, в днешното видео ще играем не мод, ами по-скоро плагин, с където може да създаваме държави с брат ми. И ще се опитаме да създадем най-великата държава на всички времена. Тук се родихме близо до дърво, но то малко няма никъде другаде дървета. Ами, да. И така да, все пак да започва. И все пак само да кажа, добавихме шоп и пари, затова когато напишеш слаш шоп, може да продаваш и купуваш неща оттам. И да, така. Кое да продам? Добре, не знам дали това изобщо се продава. Да видим дали се продава. Трябва да е в Мишеления, сигурно. Но това къде е? Има и спонери даже. Може да си купим спонери. Ама не знам дали ще е честно. Те ще ни дадат твърде много дропове. Ще е честно според мен, айде. Само да намеря Мишеления. Спри да е! Мишеления. Не знам, не мисля, че може да продаваш пръчка, Алекс. Всичко друго, освен пръчки, според мен. Но да отидем... Аз мисля да взема ония sugarcane и както си да си ги посадим. Ти през това време вземи дърво, крафнини, инструменти и... Да, защото иначе навсякъде другаде няма много неща. И трябва обаче също да се заселиме и някъде и на другия път, защото има много земя тук, смисъл. Извън самия остров има много земя. Където... Чакай само да видя колко струва да се създадеш. Добре, за нов град ни трябва 250 парички. И да ти кажа, само да видя нещо. Това в Sugarcane е 0,03. Чакай само малко сметки да направим. Колко беше? Колко беше? Колко струваше да си направиш град? 250 делено на 0,03. Какво, Алекс? Как няма да ни даде саплинг? Нищо ще ни даде, значи, то няма как да ни даде. Това прави 8000 такова. И да, това няма да чакам за да вземем 8000 sugarcane, за да си направим град, а не държава. Град, казвам. За това ще потърся кактус дали да повече. Чакай да видим кактуса дали... Не, кактус е на абсолютно същата цена. Затова пак да си посадим по такова и това ще ни са парите, дето няма да ги използваме сигурно много. Опа. Но ни трябва и храна, Алекс. Нещо, за което малко не се помисли. Да, дали ще саплинг? Това са 2 стика. Даде саплинг от предпоследното! От предпоследното листо даде саплинг! Не сме умряли! Има съвсем малко пръст на този остров. В смисъл, да, ние тук ще трябва да си направим държавата. Аз мисля да ми дадеш дървото. Нали не си кръвтал пръчки с дървото? Да, посаждай sugarcane ти. Само ми дай и таковата. Дай ми дърво малко, за да отида да взема камък, за да го продам. Сещаш се. Не, накрая в момента гледам нещо. А, Не знам дали камъка се продава, но ако се продава, би трябвало да се продава за доста. Изпечен камък се продава за 18. Да, изпечен камък само се продава, не се продава каблстон. Но оровете мисля, че се продават за доста. Чакай. И да ти кажа, че ако си създадем държава и град, и двамата ще ни трябват по 120 лева на ден, така че това не знам, но аз мисля, че не работи, когато сме изключили сервера, така че това е малко не е важно. Баш, ама пак си е доста важно. Netherite се продава за 5000, един колбок се продава за 12, един iron,
Добре, всъщност са доста прилични цените. Не са чак толкова гадни. Посаждай както си всеки такива работи, чисти. Искаш и саплинга? А, не, аз го посадих там. Добре. В този епизод мислим да просто да си изчистим земята, да си направим къща и чак тогава да си създадем държава и също такова. Да изкараме малко пари, поне да изкараме 10 лева за този епизод. Ако изкараме повече от 10 лева, ще бъде чудесно. Но, да. 10 лайка? Да, 10 лайка са доста малко. Алекс, има и предвид, че един недерайтен блок се продава само за 5000. И има и предвид, че даже не мога да намеря камък, защото сме в такъв гаден байам. Да, ти трябва да копаеш много навътре. В смисъл, има доста камък, но трябва да копаеш навътре. Има си нормален. Още ли не съм стигнал камък? Аз още не съм намерил камък. Което е лошо, аз копал толкова много време. Как камък? Ем, аз си помислих, че намерих желязо преди да намеря камък, но намерих камък. И да, имам. Еми да, но намерих камък. И ще взема доста. Ще взема за си. Такова просто. В този байм иначе се намира доста злато, а да ти кажа, златото се продава за 2 лева, даже повече от айрон. Така че ако намерим злато, сме богати. Ще може да създадем с злато, ще може да създадем държава някъде, град някъде към 120 злато. Има камък. О, ти не изчистваш таковата, нали? Ще го направиш, ще го изравниш, ще го направиш по-такова. По-хубав. Това тук е река, Баям, затова смисъл, то не се води, че е Баблан за Баям, че е река. Това Баям се води, че е река и затова толкова лесно намерихме камък. Води се, че Баяма се нарича река и затова толкова лесно намерихме камък. Тук. Само най-горния камък, нали? И това ще чупа тук също, че ти пречи. Добре, тук що ми се щупи кирката. Сега май трябва да чакаме. Къде е крафтинга? Крафтинга тук ли не е някъде? Добре, да ти дали на експедиция по реката, ако имаш малко дърво още. Добре, колко имаш? Дай 2 лога. Добре. Може би това ще е доста тънко, но ако намерим нещо хубаво като джунгла, може да намерим доста скъпо плодове като дията е доста по-скъпа, отколкото другите неща. Какво, Алекс? Добре, има още един лок останал, мисля. Поне при мен има само един лок и доста пръчки. И ми да отиваме на експедиция, иначе те ще да са уникални. Изглежда се едно буквално по-истинска река. Там беше Имаше повече вълнички, са няма толкова много вълнички. Доста интересен този шейдер. Трябва, ако искаш да го инсталираме на тебе, все ще го видя да го имаш. Ама доста много ми лаги компютъра от него. Смисъл, буквално аз мисля, че ще мога да изпека нещо, не знам, яйца на това поне. Поне яйца ще мога да изпека на това. В смисъл, на яйцата се пекат на някъде 50 градуса, мисля. Еми, то нормално се загрява толкова. Дървета! Но са от други вид дървета. Но все пак са дървета. Намериха кейша баям. А кейша баям. Това е доста добра.
Чак ще си взема лодката да мога да кочвам. Да мога да скоча, защото има драунд, доста драунд и може някой от тях да има трайден. И да се наложи да трябва да кочвам с тази лодка. Но ще щупа това дърво и ще му щупа листата и тогава тръгвам, защото буквално няма време. И вече знам на къде да хода, за да търся дърво. Алекс, ще крафнеш ли някой торч, ако имаш нещо за торч или нещо такова? Добре. Аз ще крафна скоро с камъка и с дървото да взема. Ще крафна. Ще си направим факли, добре. Само стои на острова да не могат да се раждат мобове на него. Докато аз дойда. Как да гледам? Алекс, как да гледам? Още не съм пристигнал. Още търся листа. Майко... Алекс, не успях да взема саплинг. Затова си взех лодката. Затова си взех лодката. Благодаря. На половината сърца съм си. Не половин сърце, но половината сърца. И сега се прибирам вкъщи. Браво. Сега идвам. Видях летящ камък. Летящ остров камък. Скелет? Дай ми го. Не взех само един шугаркейн от тук, не взех нищо повече. Това ли ни е острова? Да, това ни е острова. Защо има един летящ цаплинг обаче? Що слагаш пясък? А защо е толкова квадратен остров? Не можеш малко да го направиш по-естествен. Затова аз сега ще го направя малко по-естествено. Ако ми дадеш малко. Ако ще щупа малко дърт, но ще го поставя в други места. Служи пясъка и така да покрива камъка. И дърт има под смисъл. Тук има дърт много. В бадванзовете се намира дърт, но трудно смисъл. Какво има Трайдент зомби? Зомби с Трайдент? Драунд. Имаш предвид. Нема да биеш братчето ми. Иначе ще си получиш смърт. Затова не биеш брат ми. Сега ще те убия. Ако умреш. Уби го. В момента. Или като цяло от него да ни се падна. Слагай пясъка и тук върху камъните, нали ти казах? Върху камъка така го покрие, така, дето има много камък тук, глей. Слагай пясък върху него. И не е нужно да е толкова голям, в смисъл не е нужно да се свързва с нормалната земя. Сега ще го направя малко по-хубаво да изглежда, нашия остров да изглежда малко по-естествен. Ева, идея. Да, Алекс? Алекс? Алекс, зомби! Не си мислех, че ще могат... Не си мислех, че ще могат да ни нападнат. Добре, мисля, че малко направих острова да е по-яко да изглежда. Тук защо има червен пясък? Затова не ходиш в острова ни. Доста хубав остров. Виж, аз ще направя нещо, гледай. Whatever it is, you. I'm gonna kiss you this morning. Добре.
Алекс, вижда сега какъв ни е острова. И не го накарай да докосва другите острови, че така малко по-малко яко. Ще вземеш крафтинга? Или аз трябва да ти да за него? Алекс, крафтинга! Тихо, кракай! Не! Бегай! Бегай от тук, Алекс! Бегай, Алекс! Бегай към гума! Че на мен ми свърши спринта. Да? Как? Откъде? Аз си мислех, че това е келп. Аз мислех, че това е келп. Всъщност не съм чак толкова гладен. Има шанс да ми ти даде ефект. На мен ми даде ефект. I wanna kiss your lips for real. Аз трябва да стоя на едно място, Алекс. Да, стрика е доста... Да, въдица, кръвни въдици и ще може да почнем да имаме храна по-хубаво. Ето. Ето ти е още една. Значи, че ти трябва да... Къде да го сложа? Ами тук ще го сложа. Това е доста важен избор. Не, аз ти го дадох там. Алекс. Алекс, къде ти е стринга? Алекс, къде ти е стринга? Не, няма го стринга. Но той ти е дал само един стринг, Алекс. Аз дадох целия си стринг, нямам нищо в инвентара. Добре, да, тук се раждаме. Ние буквално тук се родихме. Ма съм сигурен, че бяха два. Ще се събуди ли? Слънце, събуди се. Или това е луната там? Слънце, събуди се. Ох май годнес. Да, ако скелета убие крипъра, знаеш ли какво става? Скелета... Алекс, ме гони скелет и крипър! Скелета не уби крипъра и не ни даде диск. Ами мен в момента ме гонят и двата, и скелета и крипъра. И сега като виждам малко ми трябва помощ, Алекс. Буквално, Алекс, ще умра. Не знам. Да, този компас мисля, че случи към мене. Фермата ни порасна доста. Да, фермата ни порасна доста. Дървото ми! Сега го служи наистина на някаква част от острова, дето не е на тука, за да мога да го щупа това най-сетне.
Но не се и раждат, те скоро ще се да спълнат, ако така се бавиш. И сигурно вече са си. И ако има крипери, сигурно някъде ще има и паяци. Пст. Доста хубаво място. Имам 12 sugarcane, което се продава за много малко пари, според мен, мисля. О, даде ми 2 саплинга вече до сега. И една ябълка. Добре, значи ние не сме баш екстинктнати на този остров. О, Алес, чакай ме. Ти на къде отида, на лявата или на дясната част? Как зад мене? Не, Алекс, ти не разбираш как работи този компас. Добре, кажи ми къде тръгна точно, към бялата или към три? Да отидем да го вземем. Аз съм буквално на 2, така че може би скоро ще трябва да направим нещо за потоци. О, аз го мислих, че това да са те. Те са те. И ми свърши спринта. Свърши ми спринта, изчакай ме. Ми изчакай ме. Къде отиде? За мен ти изчезна тук, що смисъл ти изчезна. О, добре, най-сетне те видях отново. Чакай ме, не влизай без мен. Не влизай без мен. Как ако паднеш, умираш? Аз съм на 2,5. Айде, все пак. Даже кирка няма. Алекс, аз ще направя платформа, аз имам блокове. О, трябва да щупа блокове с ръката си. Това ми беше най-любимата част от Майнкрафт. Алекс, какво правиш? Алекс, какво правиш? Алекс, ние няма да падаме. Аз имам достатъчно блокове, за да ни накарам да не падаме. М. Готово. Сега! И след това да видим. О, айрон! Айрон! Гапалка също. Frostwalker 2. Стринг! Стринг! Гапалка. И да, и аз имам много кокали. И ротен флеш събира иначе. Доста ще ни е полезен за храна. Аз вече обрах всичките честове почти. Бегам тук. Да, всичките честове са обрани. Да, тинтите да вземем. Чакай, виж. Де? Сега се качим. Baby, it's all my love is life. Чакай, Алекс! Алекс, забрави ли как се тръгва от каратето? Трябва да си поправим каквото сме направили. Нищо, че малко не си прилича да ходим. Чакай, да верно. Ус. Ус. Да ходим към дома. Друг остров. Ама той е празен. Ето е там. На другата ръка. Равин? It's ravine. Ain't it? Ravine. Ravine. Аз съм на 2,5 да се самоубие. Не ми трябва рутен флеш, имам.
И аз ще имам за да се храна. А ти какво ядеш? Ма така ще ти свърши хънгър много бързо, бе, спри да тичаш. И да ходиш, и да... Аз ще използвам един ротен флеш, за да си стигна до дома. О, на мен не ми даде ефект! На мен не ми даде ефект! Два пъти подред не ми дава ефект от ротен флеш. Два пъти подред не ми дава ефект от ротен флеш. Добре, сега да химна малко. The shrine of your last. Какво каза? Да продам на Sugar Cane. Да и 36 цента. За богати сме. Какво може да си купим за 36 цента? Хм. Еми, Алекс, мисля, че тъй като направихме 1 лев, обаче това видео ще стане твърде дълго. Аз мисля да го спрем до тук. Не направихме 1 лев, но беше доста забавно видео. Може би ще има 100% ще има втора част на тази поредица, значи няма как да няма втора част на тази поредица. Чакай, какво? Алекс, чакай малко. Чакай. Пясъка се продава за 1 лев и 50 всеки. Нема да казваме чао. Чакай. Ние в момента ще продаде. Аз в момента ще продам 30 пясък. Има 45 лева. Алекс, отива да купуваш пясък. Ние така си мислихме, че това ще е за видеото, че няма изкараме и 1 лев, но ние май сме богати. Не, няма чао. Какво чао? Какво, Алекс? Какво чао? Защо не говориш? Ти спря видеото. Не, няма го спираме. Още не сме довършили. Ние трябва да направим възможно много пари. Червения пясък се продава за още повече. Чупи червен пясък. Да. Не, ти спря записването, Алекс. Алекс, ти спря записването. Нищо не се разбира, когато говориш с никакъв глас. И да, ти спря записването, защото си мислиш, че няма да изкараме пари, но после открих, че е пясъка да посибано много пари. И затова сега ще продадем пясъка. Да, тогава ще трябва да си инсталираш капкът на това, на компютъра. И сега ще продам червения пясък. Имаме... Имам около 100 лева, Алекс. Почти сме създали държава. Ние буквално ни трябва 5 червен пясък. Да, да. Не знам, но на нас не ни трябва. Смисълто, пясъка дава по супер много пари. Аз си крафтвам лопата и тръгвам да копая пясък, бе. Да си използвам ли желязото за... Ще си използвам желязото за лопата, за да чупа по-бързо. Защото, буквално тук що мисля, че мога вече да си купа още едно желязо с тази лопата. Вече си... В смисъл, това е буквално като безкрайен money glitch. Може би ако си крафтам недарайте на лопата с Max Enchant, тогава ще имаме буквално безкрайни пари, ние ще станем богати. И ние не сме толкова далече. Ние трябва да щупим някъде към един стак и сме имаме 100 лева. Нека си това е доста смамерско, не мислиш ли? В смисъл, играта е работила толкова дълго да създаде тези пари. Ние намерихме, че пясъка се продава за толкова много пари. Ние си мислехме, че ще сме без пари. Какво каза Алекс? Първо на първо няма да стане. Второ на второ, защо?
Чакай ти кажа. Ами, аз имам хубави новини. Ще си крафна държава, имам лоши новини, става нощ. И да. Алекс чупи пясък. Това ти дава безкрайни пари. Алекс, знаеш ли какво? Какво? Алекс, връщай се вкъщи, става нощ. Много е гладна жената ти. Купих един кол, имаме факли и острова е официално осветен. Чакай, сега. Момент на чест е да кажа, че създавам първия град, който се казва Крисиград. А, защото нямаме пари за него. Утре ще създадем Алес град. Утре следващия ден, като мине нощта. Да. Следващия епизод, може би, не знам. Още не можеш. Чакай да те направя да можеш. Ти не си ми от държавата. Искаш и за сега през това време да влезеш от Крисиград. Чакай, не го чупи пясъка. Поканихте. А ти как можеш да чупиш в Крисиград, без да съм ти дал разрешение? Какво правиш? Бегай! Бегай! Как по-красиво? Защо? Ми да го запомня. Ти го правиш по-малко ли? Да, ти го правиш да е малко по-малко, да не е толкова вълнисто. Сещам се. Да приеми поканата за Крисиград. Кликни да влезеш в чата и кликни на поканата. Влезни в чата и кликни на поканата. Алекс! Влезни в чата и кликни на зеленото копче. Имаш покана. Поканищите тук що. Алекс! По-бързо кликни копчето Т и натисни зеленото копче. В чата, вляво. Най-вляво. Топ копчето Т и натисни най-вляво ще ти се покаже покана. Да, копчето Т и най-вляво имаш покана. Най-вляво, най-долу имаш покана, където ще те пише да, най-сетне Алекс е в града. И сега Крисиград не е просто град, не е просто малко селце, а се нарича вече град от двама човека. Еми добре хора, аз мисля, че това трябва да е за днешното видео. Ние малко го направихме твърде дълго, защото открихме, че пясъка дава пари. Трябва да изкараме, имахме 300 и нещо лева, така че трябва да изкараме 300 и нещо лайка. Да, по-близо до 400, но все пак. Айде, чао!